Утре заминавам сама за Турция. Утре заминавам сама за Турция. Решението го взех буквално в последния момент. В 5 часа вечерта заминавам утре в 5 часа сутринта. Тък му минах и си взех билет 10 минути преди да затворят, а парите си ги обмених буквално в последната минута и ще ви взема с мен. Тък му се прибрах и не можех да си намеря документите в продължение сигурно на 1 час. В момента, в който ги намерих, се сетих, че аз не си знам въобще плана. Не знам дали имам минути, не знам дали мога да звъня в чужбина. И сега отиваме, половин час преди да затвори. Значи оказа се, че нямам нито минути да говоря, нито интернет в Турция, така че не знам какво ще правя. Отивам сама, без да може да си ползвам телефона, без да мога да звъня на някой. Ще му мисля утре, наистина. Готова съм и сега отивам да си хващам автобуса. Малко съм притеснена. Ето го и автобусът, с който ще се превозим. Здравейте, приятели! Пристигнах вече в Турция и се намирам в Одрин и започнах да харча страшно много пари рязко, защото не мога да си ги изчисля колко пари давам за нещата. Дадах 300 лири за прах за пране и сега ще го мъкна с мене. 100 лири за баклава. Парите скоро ще свършат, но важното е, че сме добре. Така, приятели, сега се разхождаме на центъра. Но аз май не съм на центъра, честно казано, защото или центъра им е много гето, или съм в някаква уличка, която е по-наоколо, но не мога да преценя. Купих си кафе май за 4 евро, по мои изчисления колко пари дадах. Дадах твърде много лири за това кафе, но важното е, че е хубаво. Почти от всеки един магазин са пуснали българска чалга. Малко им притеснява, че е нещо много нормализирано да се крещи, да има и такова поведение, като зад гърба ми. И не говорят абсолютно никакъв английски, така че или се разбирате с жестикулиране, или не се разбирате въобще. В крайна сметка български говорят на повечето места, доста развален до ниво, нали, да си рекламират нещо, което продават. Това мога да кажа за сега от моя опит. Пазарих се преди малко с някакъв турчин за колко лева да ми продаде чорапите. Спазарихме се за 5 евро, 250 лири, 6 чифта чорапи. И сега новото ми хоби е да оглеждам всичките тия магазини и да гледам за колко лева те си продават чорапите. И усещам, нищо не съм спазарила, че така си вървят. Нищо. Важното е, че в България не вървят така. Намерих си приятели в Турция. За половин час близо си говорих с едни турци и ми обясняваха, че са имали дядовци в България, в Велико Търново, и ги накарах да ми направят списък с нещата, които трябва да посетя за 1 час, защото след 1 час ми тръгва автобуса към следващата дистанция. Въобще много е забавно. Наистина много е забавно. Супер заредена съм с енергия. Хората са много добри, само че не знаят никакъв английски. Абсолютно никакъв. 12 seconds later. Добре, намерих хора, които говорят английски и ми казаха, че има музей наблизо. И ми обясниха, че малко или много съм се изгубила, защото буса ми бил много по-надалече от колкото съм си го представила. Леко почнах да се притеснявам, защото те ми казаха, че съм доста отдалечена от там, където искам да бъда. Но си мисля, че се справя. Хора, намерих спирката. Това там зад мен е спирката, където ще чакаме. Много съм щастлива, защото аз днес на зверски почнах да параноясвам. Но я намерих. Сега обикалям да си търся храна. Като гледам, май няма да си намеря. Има много хранителни магазини, но аз искам нещо, което да е готвено, но не мога да намеря нищо такова. Основно има джунери на почти всяка крачка, но за съжаление не ми се яде в момента джунер. И между другото, точно докато го казвам, намерих нещо различно от джунери. Да, разбира се, че то няма да работи, така че продължаваме търсенето на храна.
В крайна сметка си взех геврек. Видях, че кой какво прави, всички ядат гевреци и да не остана по-назад. Тенах да пия това в джинджинца и си намерих приятелка, тя в момента чисти масите. Намерих си приятели в момента и седим и ми бяха предложили да отида с тях до Истанбул, само че аз нямам никакво време да стигна и че ще ме закарат където искам. Много е забавно, всички са много мили, просто като виждат някой да проявява интерес към държавата им и да, много ми е забавно хора, наистина, много са мили всички. Сега се озовах на тази маса и ще ме сватосват. Моите нови приятели ми обясняват, че имат синове. I'm so sorry. Yeah. Gelin de buraya gel. Не разбирам абсолютно нищо, което ми говорят. Само, че е забавно да поседя на тази маса и да се опитва моята нова приятелка да ми превежда какво ми казват. С моите нови приятели продължаваме да се седим тук. Много ни е готино. Say hi. Babam burada bak ya sallıyor. До преди малко си предлагаше сина и обясняваше, че е татко и някакви такива. Аз да почна да към жена, не съм жена. Böyle de böyle. Ето, но. Отидаха и ми купиха това. Да? My daddy? No, he's not your daddy. He said that. Oh. I will hurt father. You know, he get you. Father ne diyorsun ya? Babaanne. No again. Тук сме с моята приятелка Джарам. Right? Джарам. Can you tell your name? No? Yeah, she can speak English. But... You say. Tell your name. Okay. Забавно ми е доста, както виждаме. Обясняват ми къде ще се ходи следващия път, като дойда. Между другото, момичетата, с които се запознах, и двете работеха вътре в това кафе, където реших да седна. И момичета ми разказва, че тя по принцип не работи в съботите, а днеска само по изключение е работила и казва, нали, виж каква случайност, точно е трябвало да се запознаем. И ми беше наистина много приятно с тях. Момичетата бяха големи сладорани, просто в един момент дойдоха тяхните шефове и започнаха да се държат доста странно. Аз го снимах, нали, това, че почнаха да си предлагат синовете. Единият беше казал, кажи ми баба, и аз не, няма как да стане. И интуицията ми започна да ми казва, тръгвай с Кристияна време и реших да я последвам. Защото не искам проблеми. И сега се разхождаме. В момента съм в автобуса и пътуваме към следващата дестинация, която е някакъв пазар. Ще видим там какво ще правим, но общо вече съм много уморена. Малко повече ми дойде цялата комуникация, но да, ще видим. След като 4 охранители трябваше да дойдат да се опитат да ми обяснят, на турски разбира се, след като аз очевидно не разбирам турски, къде се намира този Сим пазар. Виждам българка. Къде е този Сим пазар? Знаеш ли? До сега се упражнявах на турски да си обясним къде е синия пазар, но не може да ми кажат охранителите. Продължаваме да търсим синия пазар, аз ви казвам. Ето ви. Намерихме синия пазар, който много не е син, ама няма проблем. Значи тук е абсолютно тоталното гето. В смисъл просто се крещи нещо, направо неандерталско е положението. Така, не си купих нищо от синия пазар, само че със сигурност се струваше това нещо да го видя с очите ми. Просто аз наистина не мога да побера информацията, която видях. Беше някакво гето, абсолютно гето. Вътре е крещене, скачане по масите, блъскане. Просто изумена съм как може тия хора да функционират нормално, след като това е ежедневието. Просто съм в шок. Даже като чакахме да минем митницата, питах един граничен полицай, кучетата, като преминават от едната страна на границата от другата, реално на коя държава се водят. И ми се отговори, че те са интернационални. После питах кучетата от коя страна обичат повече да седят
и ми се отговори, че са твърде много, че да ги следят. И после питах за Турция, защо ни снимат, когато преминаваме границата. Не ми отговори. Здравейте, тъкмо се прибрах от Турция и сега ще ви покажа всичките неща, които си купих за близо 100 евро. Струваше цялото това удоволствие, включително и пътните за билета. Първото нещо е тази корейска маска с колаген. Просто исках да си изхарча последните лири, за да не ги взимам. И в крайна сметка излезна нещо от сорта на 70 лири, което е много малко пари. Следващото нещо, срам не срам, ама обаче ще ви го покажа. За него се пазарих с един турчин на тяхния пазар, който е абсолютното гето. Се спазарих за тези абсолютно фалшиви, но не чак толкова фалшивидно фалшиви, чорапи. Взех ги двата чифта за 250 лири, което е долу-горе 5 евро. Така че съм много доволна. Много съм щастлива от този пазарлък, който направих, защото той искаше да ми подари единия пакет с чорапите за тези пари, аз си просих два. Така, следващото нещо е тези лукуми, които просто ще се подаряват. Има с мента, малина и портокал. И се надявам да бъдат добри, защото хората много ги купуваха. Следващата ми покупка е матча на прах. Да, отидах до Турция да си купувам матча. Шарени маслини. Аз за първи път при живота ми, то не се личи много на камерата, но маслините са розови, лилави, жълти, просто тук изглеждат, да, цветовете не изглеждат на това, което са. Наживо студен чай, който аз изпих, само че просто много държах да ви го покажа, защото съм изпила близо 4 такива опаковки в Турция. Студеният чай е с ягода и това е най-хубавото нещо, което съм пила в живота ми. Тази отвратително изглеждаща кутия, пълна с баклава. Нямаше как да се приберем от Турция без баклава и лукуми. Последното нещо е препарат за пране. И още две неща. Това е... Така. Има още две неща, които си взех от бензиностанцията в Турция, точно преди да минем границата. Това е сок с кокос и някакви други плодове. Изглеждаше много хубав и нямаше как да не си го взема. И дресинг за салата. Това е с нар. Мога да кажа, че това беше наистина едно от най-прекрасните и незабравими изживявания, които съм имала. Много съм благодарна на Господ, че ме опази, че нищо не ми се случи и особено, че ми се даде тази възможност, защото както и сами гледахте, много импулсивно беше взето абсолютно всяко едно решение, свързано с тази почивка. Но беше прекрасно и наистина препоръчвам, не дейте да чакате да правите нещата с някой друг. Ако искате нещо, направете го сами. Няма нищо страшно. Бог ви обича, аз ви обичам. Чао, чао!